Одетно семейство от Одеса намери подслон в Русе. Семейството е с български корени. То бе едно от първите потърсили в България спасение от войната. Местната власт и неправителствени организации в Русе вече са готови да намерят жилище и да осигурят медицински грижи за бежанците от Украйна. Как? Нека да видим във видеото на Наталия Йорданова сега. Павел, майка му, брат му, съпругата му и петте им деца тръгват от Одеса два дни преди атаката над Украйна. Слушали новини и имали предчувствие, че предстои нещо лошо. Ние чухме по телевизията какво казва президентът и разбрахме какво ще се случи после и че конфликтът няма да се реши лесно. Конфликт не реши се просто. Страхуваме се. Искахме да запазим живота си и за това тръгнахме. Многолюдната фамилия събрала само най-необходимото и тръгнала към най-близката граница, тази с Молдова. Оттам преминали в Румъния, в северната ни съседка срещнали първото си препятствие. За кратко се озовали сами през нощта на улицата, а братът на Павел се разболял. Половин час след като заспахме в колата, брат ми загуби съзнание. Не можеше да диша, много се оплашихме, започнахме да викаме за помощ на улицата. Две жени спряха, извикаха бърза помощ, заведоха ни в болница и после ни помогнаха да намерим хотел и да настаним децата. А брат ми остана в болницата. Останахме там две нощи. В Румъния семейството не можело да остане повече от 5 дни, затова преминали границата при Русе. Намерили хотел, платили си и паркинг за престоя на автомобила, но се сблъскали с друг проблем. Никой не искал да приеме техните пари, нито пък да им обмени валута. А наличната им сума в евро свършила. И точно в този момент на отчаяние получили подслон благодарение на техни приятели от Германия, които ги свързали с местна организация. Още преди ден трябваше да освободим стаята. Не знаехме къде ще отидем и на къде да тръгнем. Дали за София, дали за морето, но с нас се свързаха местни хора. Прибраха ни, нахраниха ни и се чувстваме в безопасност, че сме заедно. Павел е програмист. Опитва се, въпреки извънредната ситуация, да работи дистанционно. Съпругата ми е учителка, но в момента отдадена само на грижите за децата. Макар и далеч от дома си се чувстват в безопасност. Непознати им носили домашно приготвена храна. Дори памперси за бебето, разказва бабата Тамара и благодари. Трогнати сме до сълзи. Приятно е, че хората са се обединили и помагат във всички страни. Ние ги чувстваме като сестри и братя. Ние не можахме да останем безучастни. Нашата организация е родителска и когато има деца, семейства, ние сме длъжни да се действаме да помогнем. Разширяваме все повече местата за настаняване. Имаме нужда от още обекти, където да можем да настаняваме такива хора, защото все повече свързват с нас. Тези хора не знаят колко време ще останат в Русе и в каква посока ще тръгнат. Но се надяват скоро войната да свърши и да се върнат в родината си. За твоя ден, Наталия Йорданова.